става хора, намират се в Мистер Салам, както и аз почнах да снимам. Днес в това видео ще снимаме как играем с Марто GTA Online. Целта ни днес ще бъде да оцелим всяка една звезда. И сега ще го джойна Марто. Хора, сега ще го джойним. Така, чакаме, ето джойнахме, сега чакаме да ни заради. Ето. Джойнахме Марто. За съжаление, днеска няма да снимам Taco Tuesday, но за сигурно ще го играя и ако... Как бе? Чай ни днеска косме. Опа. Ами добре, нищо. Лакливи! Чай, сега ще го питам. Или не, после. Добре хора, след края на този клип ще поставя линка на Марто и той на мен ще ми остави. И ако се абонирате за моя канал, ще съм много благодарен и с Марто пак мога да направим раздаване на добре и вече. Така хора, сега правим ютърн. Сега. Ух! Изкарам пистолета. Не. Аз нямам патрон за пистолет. Това ще е изи, бе. Как хора, сега ще ви покажа един бъг, само да намерим къде е сервиза. Той става и с казиното, но и с сервиза става. Но обаче... Добре. Чай, че аз съм овка. И без той да ме видят. Как не му видяха? Добре.
Не бе. Сега ако дойде пак. Сега ако дойде тук. Good boy! Изчакай. Готов. Ма ние трябва да убием полицай за 3 звезди. Ооо, чечето сме... Тук трябва да... Трябва да внимаваме, защото понякога има полицай от нищо. Виж как се спалнат. Има зад нас. Сега ако се обърне. Ще го изчакам. И да се загубихме ги. О-хо-хо-хо-хо! Сега там какъв бой ще има. Ще има пил-пил. Добре. Така, хора. Как ги прибива? А ти ги убия с нож? Нищо. Аз съм. Бързо е! Брат, аз съм с камера. Стрелям. Как ги сдриви? Ох, че без иска. Прави. Айди, хеликоптер. Май хеликоптера май са боса. Ове! Абе, колко мале. По-добре аз после да карам. Мартини? Май е по-добре аз после да карам, ама трябва да им да репираш, защото ако колата се преобърне, става бум-бум. Дец. Ей, сега ще ги застрелям един близо. Един е сам умря. Не съм го стрелнал. Един е си умря сам. О, блем.
знаете, ще сложим един линк за нашия Discord сервер. И това беше... Да, ще направим друг. И това беше от мене. Очаквайте в другия епизод. Чао!